Това ден продължава, уважаеми зрители. Започваме с световната новина номер едно. Нов опит за покушение срещу Доналд Тръмп. Този път нападението беше осуетено от агенти на Secret Service, които са забелязали дулото на оръжие в храстите край игрището, на което бившият президент е играл голф. Агентите са открили стрелба по нападателя, който побягнал и се качил в автомобила си, а после бил заловен от властите при проверка на колата му. Доналд Тръмп не е пострадал при случилото се. Той публикува съобщение, в което казва, че е невредим и че нищо няма да го спре по пътя му към надпреварата за Белия дом. Нападателят е бил идентифициран като Райан Уесли Раут, американец към края на 50-те. В публикация в социалните му мрежи става ясно, че той е бил сериозно ангажиран да подпомага набирането на чуждестранни бойци, които да се бият срещу руската армия в Украина. Атаката се случва само 9 седмици след като по Доналд Тръмп беше стреляно на предизборен митинг. Тогава кандидатът на републиканците беше леко ранен в дясното ухо, а мерките за сигурност около него бяха значително затегнати. Да чуем малко повече по темата и влизаме в студиото. Към 1:30 този следобед Secret Service са произвели изстрели. Ние сме в постоянен контакт с тях и веднага отцепихме района. За щастие при нас дойде свидетел, който каза: видях мъж да излиза от храстите. Той скочи в черна кола, снимах колата и регистрационния й номер. В храстите, където е бил този човек, открихме автомат Калашников смерник. Две раници, които бяха окачени на оградата, а в тях имаше керамични плочки и GoPro, с което той се е готвил да снима. Агентът от Secret Service е свършил отлично работата си. Той се е движил малко пред мястото, на което е играел Доналд Тръмп. Успяла да забележи цевта на оръжието, стърчаща от оградата, и незабавно е предприел мерки срещу нападателя. И така, по темата поканихме Милен Киремичев, бивш заместник външен министър, и доцент Милен Иванов, бивш заместник ректор на Академията на МВР. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. И да бъда напълно искрено откровена към моите зрители, каквато обичам да бъда всеки ден. Всъщност ви поканихме да си говорим за Шенген. Ще говорим и за Шенген, но междувременно пък вчера се появи тази новина за повторно нападение, опит за покушение на Доналд Тръмп. Затова ви моля да започнем с един такъв коментар. Господин Киремичев, през чисто геополитическа гледна точка, какво е това? Допускате ли, че може да е организирано с умисъл набиране на повече скорост в предизборна кампания, или напротив? Насилието, съжаление, съпътства политическия живот на Доналд Тръмп и всъщност той е част от неговата риторика, начина по който той се изразява и по време на срещите си с своите симпатизанти. Видяхме и в няколкото предизборни дебата, аз се връщам още назад, с дебатите, които имаше с Хилари Клинтон 2016 година. Всъщност неговата риторика предизвиква яростна подкрепа и яростна опозиция от неговите симпатизанти и неговите опоненти. Разделението в американското общество е много дълбоко и агресията между двете ядра става все по-видима. Определено, според мен, изборите, които ще видим, ще бъдат под сянката на насилието, защото при това изостряне на противоречията и на това нагнетено напрежение, независимо от резултата, при всички положения ще видим една реакция на загубилата страна, която ще бъде, бих казал, на ръба на закона. Доцент Иванов, по отношение на действията на Secret Service и по отношение на нападателя, за който всъщност аз споменах съвсем малка част от това, което вие споделихте преди разговора, че имате като информация, че е интересен като профил. Явно неуспешният предишен атентат е активизирал и засилил мерките за сигурност. Ако, нали, версията е вярна, че са видяли цев на автомат през оградата. Да. Даже имаше снимки някъде по интернет тази сутрин. Това са едни гъсти храсти. Това значи, че Са си свършили работата. Историята на нападателя е интересна. Той е бивш републиканец, поддръжник на Тръмп. Даже е бил кандидат за кмет на Хонолулу преди 2 години. После се е случило нещо и той се е трансформирал в яростен противник на Тръмп. Това, което каза и колегата. Това е общество на крайностите. Защо, как, това вече ще изнесат разследващите в Съединените щати, но той се е силно радикализирал преди против Тръмп и явно.
Виждаме ли някаква новост в предизборната кампания от гледна точка именно на тези ситуации? Има ли такъв друг прецедент в американската история? Защото това е второ покушение, трябва пак да отбележим, срещу Доналд Тръмп. Да, това е втори опит, който се извършва. Всъщност виждаме, че досега Secret Service са имали доста по-меки мерки относно кандидатите за президенти, техните семейства, кандидатите за вице-президенти и така нататък. След първият опит за покушение на Доналд Тръмп, наистина има увеличаване на неговата охрана, но всъщност Тръмп не променя своят ежедневен начин на водене на живота си, показвайки пълно пренебрежение всъщност към това, което се случва. Много свидетели казват, че всъщност този голф клуб, в който той ходи толкова често, всъщност може спокойно и зрители, и даже журналисти от разстояние да го снимат как играе голф, и зад много негови снимки, т.е. видимо е, че той не поставя своята сигурност на толкова високо ниво. Видим също и, че с Secret Service този път са имали такива действия, но да, в новата история на Съединените щати нямаме в момента такава силна и мощна охрана на кандидатите за президент и вице-президент и на двете, което виждаме в момента. Доцент Иванов, по отношение на подготовката на един такъв опит за покушение, какво можете да споделите? И в крайна сметка ние говорим за реакцията на Secret Service в момента като успешна, но може ли предварително? Правят ли се огледи? Не знам. Малко ми е лъишки въпрос, дам си сметка. Но... Според мен има много други предотвратени атентати или поне подготвени, за които не знаем. Това е ежедневието на всяка една служба, да, която охранява, нали, такава персона като Доналд Тръмп. Съединените щати има един успешно реализиран атентат. Това е срещу Кенеди, когато е кандидат, нали, Боби Кенеди, когато е кандидат президент. Така че това е съвсем нормално за Secret Service и всички останали служби, които са свързани с охраната на Доналд Тръмп. По отношение на подготовката на самия стрелец. Няма нещо особено. За такъв атентат ви е нужно само калашник, решителност и подходящо оръжие. А в Съединените американски щати знаем, само, че... Само добавя, колегата, има разлика между двата атентатора. Този, който беше пострелян и убит преди седмици. Да, сега виждаме, че първия по-скоро се е учил да стреля с баща си на... Така, доста по-непрофесионално, докато втория явно има и професионален опит. Бил е в Украина, не се набираве доброволци, снимане с украински военни, има негови снимки публикувани. Така че той определено, според мен, има повече боен опит. И при поне последните информации, която излезаха от шерифски офис, който даде пресконференция, казва, че той много спокойно е приел своето задържане, т.е. явно съвсем целенасочено и съзнателно е отишъл там, носил е GoPro камера, за да снима самото покушение. Т.е. бил се подготвил доста по-професионално, отколкото предишният опит за атентат. Има ли какво да добавите, доцент Иванов? Подготвил се за след атентата да бъде стане медийна звезда. Иначе няма да ходи с GoPro камера. Добре, затварям тази тема. Разбира се, продължаваме да я следим през нашите международни редактори в новините, за да стигнем и до темата Шенген, да се приземим тук у нас, защото миналата седмица господин Киремечев направихте едно интервю пред Българското национално радио, което така доста беше препечатано като заглавие. И най-ключовите заглавия звучаха така: Шенген можем да го обявим за мъртъв. Защо? Единствено заради това затягане на границите в западноевропейски държави, или добавяте и нещо повече, свързано може би с политическа нестабилност? Разкажете ни. Да, извинявам се, може би за така резкия ми изказ. Не, ние се радваме на такива за заглавия. Въпросът е на какво но, се базира. Но, съжаление, това е реалността. Тук не можем да говорим само за това, че Германия затваря границите. Между другото, Германия затваря всички свои граници. Това число
и западни си граници, и с Франция, и с останалите страни от Шенгенското пространство, които за момента не са представлявали реален миграционен натиск. Но не само това, Германия започва и да спира и да връща нелегални мигранти на своите граници, обратно в Австрия, която пък в момента изразява голямо възмущение от този факт. Полша в момента иска да има среща на министрите на външните работи, на вътрешните работи на страните членки на Шенген. Между това време на скоба България като член на Шенген, независимо, че в момента само по въздух и море, също участваме на тези срещи като пълноправен член. Пакта за мигрантите видимо вече не работи и също може да го обявим за мъртъв. Решението, на което взе Унгария, първо тя беше осъдена 200 милиона евро да плати за своята политика към мигрантите. Тя пък предприе действия директно да ги стоварва с автобуси в Брюксел. Между другото, Нидерландия в момента също предприема такива ходове. Тя ще въведе, може би, най-строгите мерки за екстрадиция на нелегални мигранти, откакто всъщност съществува като държава. Тоест всички тези мерки взети заедно с увеличаващите се брой държави, които изграждат граничен контрол на своите шенгенски граници, само да добавя между Италия и Австрия, между Унгария и Австрия, Словакия и Австрия. Тоест всяка една от страните членки започна вече да изгражда граничен контрол. Аз между гледах видеа от граничния контрол, който Германия въведе. Искам да ви кажа, че изключително строг. Автомобилите биват отбивани един по един в навеси, където се правят щателни проверки. Тоест, при това положение, забавянето на трафика, който би трябвало свободно да се движи в Шенгенското пространство, ще бъде значителен. Доцент Иванов, вие също коментирате темата. В края на миналата година, между другото, споделяте в едно ваше интервю, Шенген е един от инструментите за легален натиск върху държавата ни. Ще спре ли този легален натиск върху държавата ни с оглед на тези нови процеси, които наблюдаваме вътре в различните западни държави, които изброи така детайлно господин Кремчев? Въвеждането на строг граничен контрол на границата на Германия ще породи ефекта на доминото. Всички държави около нея ще бъдат принудени да въведат, иначе всички мигранти ще останат при тях, ще бъдат принудени да въведат същия контрол. И всъщност крайният пострадал от всичко това ще са държавите, които са външни граници на Европейския съюз. Тоест, това число да очакваме ли България? Да. Защото ние и Италия може би най-тежко. Защото всички тези мигранти ще започнат да се връщат към страната, която ги е регистрирала. Нали, официално. Да. И всъщност те ще дойдат тук. Ние трябва да сме подготвени. Българската държава вече трябва да има съответното решение какво ще прави по този въпрос. Австрия ще затвори границите. Като затвори границите Австрия, другите държави, Румъния, Сърбия, Унгария и всъщност всички мигранти ще започнат да се връщат тук. Времето, но... Аз само ще добавя, да. Ако позволите, тук говорим за... Аз подкрепя това, като казвате. Тук говорим за два вида мигрантски натиск. Нали, единия, който се регистрира от нашите власти и след това те преминават. Пуска, да. И другия, който е нелегалния, пък който се пропуска. Ама тук кой беше... ще ни върнат? Тук... Нелегалния или и двата? Това беше големия спор с Австрия, която искаше да ни връща всички и ние казваме, добре, докажете, че те са минали през нашата територия. И всъщност големият дебат с Австрия беше точно в тази насока. Как те ще докажат, че нелегалният трафик е минал през България? А не през някоя друга държава. Това беше основният тема на спор. Като затворят границите и легалните, и нелегалните ще останат тук. Как да се подготвят, под въпроса ми към вас, доцент Иванов, и ще дам финални думи на господин Киремечев. Какво трябва да имаме предвид по отношение, ако щете, на сигурността ни? Според мен е първо и най-важно е спешно да се изгради качествено защитно съоръжение по цялата южна граница. Второ, трябва да има човешки ресурс, т.е. гранична полиция сега е обявила конкурс за 400 служители, малко са. Още колко? Толкова или повече? Повече. И другото, което е много интересно, преди няколко месеца министър Стоянов, предишният министър на вътрешните работи, спомена, че в едно от своя интервю, да, че за разлика от България, Гръция не е разминирала границата си.
А и за това имаме много малък, нали, малък брой мигранти, които преминават от Гърция към България. Нали, абсурд е в днешно време да се минират пак граници, но по някакъв начин физически трябва да бъде защитен територията на държавата. Това е, какви това е... са възможностите? Ми, освен човешки ресурс. Защитно съоръжение и човешки ресурс. Това са двете неща. И много важно, което ние много изоставаме, външна политика. Външна политика с Турция, външна политика с Гърция, външна политика с Сирия и въобще всички държави, източник на мигранти. Господин Киремичев, финални думи. България трябва да запечата своите граници моментално, като в няколко хода предварително. Това, което спомена, разбира се, колегата, е така. Аз това ще добавя и много, много засилено сътрудничество с Frontex и много силно сътрудничество с държавите, които в момента са крайна дестинация, като Германия, като Австрия, които биха се съгласили за по-добра координация, по-добра подкрепа на нашата външна граница. Така че много проактивна политика веднага, но това става, разбира се, да се връщам пак на моята тема, това става през стабилно правителство, стабилни външна политика, подкрепена, разбира се, от парламентарно мнозинство. Благодаря ви, господа, за този разговор. Тепърва подозирам аз, че темата, свързана с мигрантите, с укрепването на границите ни и изобщо това, което ще се случва през следващите месеци, ще коментираме заедно с вас, така че държим връзка. Благодаря ви, успешна седмица ви желая.